Добре, деца, вече сме в салона и можем да почнем играта. Само дето двама ученика липсват. Извинете, учители, че закъсняхме, просто бъркахме пътя. Няма нищо, Мари, минавай в отбора на Синьо море. О, стига, бе. Ти, белушки, си тук. Добре, спорна топка и почва играта. Мари, мърдите идиотки, аз съм най-великата тук. Здравей, белушка. Махай се пушка. Ау, как ми удари изящната опашка. Не те срам. Тиш, жестоко. Ох! Извинявай, на сестра ми е куковица. Нищо. Аз съм добринка. Опа, извинявай. Ох. Чао, Бело. Здрасти. Ще си платиш на чунгър. Не съм на чунгър, а начката. О, давай. Не помаха. По-бързо се маха. Дайте малко екшън. Скъпи, успокой се. Няма нищо, мила. Ко става, бе, брато? О, не. Нати, брато. Как си, йо? Злия, йо. Знам, йо. Как си, йо? Казах, че съм злия, йо. Добре да, йо. От качалка, йо. Не е по-голяма от Фанстанина. Така си е. Чао. О! Ей, хора, искам да ви целя. Мърдай, начке! Минке! Какво бе, деде? Моля те, даде. Тук що си взех нова става и нов крак. Моля ти се. Супер, деде! Нати! Гръбнака ми! Вместо да получиш бомбони, дете, ще има с бастуна бой по главата. Маринка, останахме само ние двете, Маринка. Целият бе, Женки! Мали, скъпа. Готова ли си? Не. Чакай, за да стане по-хубава аромата. Стигаме! Моля ти се. О, ужас, махам се, размърдя се. На печен, на препарирана глъска. Нати. О, ужас. Нати. Ето. О, божечко. Мърдни фенси, ти унищожаваш всички. Извинявай. Малко съм болна. Нищо. Ой, ой, ой. Габеро. Ох. О, не. Извинявай, Сани, но моля те, седи по нежни. Добре, може ли ги фенси? Да. Здравей. Не си изгорела, нали? Не. А! Ау! Как посмя? О, здрасти, Сани. Давай си. Благодаря. Пинко. Да. Здравей, Пинко. Коста, мацко. Как си? Добре, във форма да те размажа. Да видим тази работа, идиот. Сега ще видиш. О! Причерня ми. Нати. Аз съм бърза реакция. Хоп. Я! Yes! Не. Така ти се пада,
пада, йо! Мари! Юпи! Ще ти си тъпкам, жено. Аз съм в гимназията. Давай, Немо! Така... Помощ! Това нещо ме яде! Помощ! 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 Така ти се пада, йо! Вижте как ще изяде. Добре, да. Хора, искате ли малко да компонясваме с песен? Ура, да ти кажа, че си една тъпечка. Ти пък какво си? Момичета би! Тъпечка такава. О, буцата ми! Помощ, някой ще ме спаси от... Ох, колко добро куче! Това май е гаджето на Лори. Супер! Лори е една много сладка териерка. Да. Добре, добре да компонясваме. Ей! Не е честно! Аз трябваше да съм шампион. Отивам да си пия кафенцето. Маринке! Да. Ела да си изядеш котешкия снакс. Ето го. О, да. Вкусен снакс. Ей! Това трябваше да съм аз. Помогнете! Браво на Немо, браво на Немо. А това за да вършихме днес.